Здравейте, приятели, и добре дошли в канала Домашни рецепти с Снежи. Аз съм Снежи и днес съм приготвила един много хубав празник или баница с праслук. Тази баница се приготвя наистина много лесно, а е много вкусна и много сочна. Но преди да започнем, ще се радвам да се абонирате за канала, както и да оставите коментар под видеото. Също така можете да ме последвате и в социалните мрежи. А сега да започнем с необходимите продукти. Трябват ни 3 стръка праслук, 1 пакет кори за баница, моите са от 400 грама, около 250-300 грама сирене, 4 яйца, 300 грама кисело мляко, 5 супени лъжици олио и половин чайна лъжичка сода за хляб. Започвам с нарязването на праза, тъй като той ще е първото нещо, което ще приготвя. Разрязвам си го на по-къси парченца, за да ми е по-лесен за рязане. След това всяко парче разрязвам на две и го режа на около половин сантиметрови малки парченца. И така, докато нарежа всичкия праз, няма нужда да го режете на по-ситно, тъй като той после, след изпържването, ще намали обема си и ще омекне много хубаво. Така че ако го нарежете на по-дребни парченца, може и да се стопи. Ето го отблизо нарязания праз, виждате, около половин сантиметрови са парченцата. След като съм нарязала праза, се местя на котлона, където в дълбок тиган изсипвам олиото и след като ми позагрее олиото, добавям всичкия нарязан праз и ще го задушавам така за около 10 минути на средна температура, като разбира се от време на време ще го разбърквам, за да се изпържи равномерно. Той ще омекне много хубаво и ще намали обема си, ще видите след малко. Обърквам го хубаво да се омазни от всички страни и ще го пържа така около 10 минутки, докато омекне хубаво. Ето вече минаха 10 минутки, виждате как изглежда праза, изпържен е много добре, омекнал е много добре, виждате и обема му се намали горе-долу на половина, след като се изпържи. Ето сега ще ви покажа отблизо да видите как изглежда, супер мекичък е праза и ухая много хубаво. Сега ще дръпна тигана от котлона, за да може праза да изтине, за да мога да започна да правя баницата. А междувременно ще се приготвя останалите продукти, като започвам с киселото мляко, в което изсипвам содата за хляб, за да може млякото хубаво да шупне. Изсипваме всичката сода и сега ще го разбъркам много добре. Моето мляко е от по-гъстите, от 3,6%, мисля, че бяха кофичките. Обърквам го много добре, за да може содата да се умеси добре с млякото. И ще го оставя така за няколко минутки, да може да шупне. Ето вече е готово разбъркано. Оставям го настрани, докато си приготвям другите неща. Междувременно ще си разбия яйцата. Разбивам ги директно с една вилица. Хубаво ги разбивам. Ето вече са готови, след като дигна вилицата, не трябва да има гъсти парченца. И сега ще си изсипем млякото при яйцата, преди това ще ви го покажа отблизо да видите колко добре е шупнало. Вижда се как прави едни мехурчета вътре. И изсипвам всичкото мляко при яйцата, обирам се хубаво от стените на купичката. Всичко. И сега започвам да разбърквам, за да омеся съставките, но трябва да си добавя и олиото. Изсипвам го вътре. Олиото е около 5 супени лъжици. Не повече. И започвам да бъркам, за да може хубаво да се смесят трите съставки и да стане еднородна смес. Ето виждате, вече е готово.
Много добре се умеси всичко. Сега, разбира се, трябва да се натруша и сиренето. Натрушавам го горе-долу на дребни парченца, за да ми е готово и удобно за слагане върху корите. И сега вече започва същинската част, а именно направата на нашия празник или баница с праз. Отделям си две кори, леко по-настрана от другите, и започвам да ги поливам с яйчената смес. Слагам около 5-6 супени лъжици. И след като ги сложа, започвам хубаво да я разнасям навсякъде по корите. Дори и по краищата максимално намазвам навсякъде, да има хубаво плънка. И след като намажа хубаво яйчена смес, се слагам от праза, но праза го слагам само в единия край на корите, на около 5-6 см от края, виждате. Слагам по цялата дължина 2-3 лъжички праз, намествам ги и след това ми остава да се сложа само сирене. Сиренето го разпределям по цялата кора и следва да започна да завивам. Завивам без да притискам, изобщо не притискам. Просто на такова руло, в което виждате само двата края, го държа и така го завивам. И след това се го навивам в наохлювче, тъй като ще го сложа по средата на тавата и около него ще нареждам останалите рула. И продължавам така по същия начин, приятели. Вземам си две кори, намазвам ги с плънка. Слагам 5-6 супени лъжици от сместа с яйца. И след това започвам да размазвам навсякъде. Разбира се, не съвсем до самия край, оставям около 1 см. Иначе течността ще излезе от корите, когато го навивам на руло. Сега слагам от праза отново, само при единия край на кората. И след това, разбира се, поръсваме с сирене. Можете да сложите по-малко сирене или повече сирене, зависи според вашия вкус. На мен е около 300 грама за тази баница. Ми е идеално. Корите, както ви казах, са ми 400 грама. Ако ползвате от кори от 500 грама, е хубаво да сложите 5 яйца, а не 4. Но тъй като аз си купих от 400 грама, сложих само 4 яйца. И продължавам така, докато си навия всичките кори. Ето вече съм почти готова. Остана съвсем още малко. Виждате, тази баница е наистина изключително бърза и лесна за приготвяне. И е наистина много-много вкусна. Праза и придава невероятен вкус. Накрая ми остана само една кора, която обаче няма да изхвърля. Сгъвам я на две и ще я направя по този начин на руло. Обирам си хубаво от тигана, каквото е останало от праза. Добавям и остатъка от сиренето. Навиваме последната кора. Наместваме хубаво и ето как изглежда нашата баница на този етап в тавата. Виждате колкото преизглежда. И сега умишлено си оставих 4-5 супени лъжици от яйчената смес, за да мога да полия баницата отгоре или по-скоро да я намажа. Поръсвам така с лъжицата от всякъде
И след това ще го разнеса полека, без да натискам. Не трябва да натискате, тъй като ще смачкате баницата. Така че поръсвам където попадне горе-долу и след това лекичко разнасям, за да може да се намажат всичките кори отгоре. И след като намазах баницата, отива във фурната на 180 градуса за около 50 минути. Приблизително. Трябва да я следите. Може вашата фурна да е по-силна от моята. Така че горе-долу 50 минути. Ето, приятели, баницата вече се опече. Дори малко я оставих да поистине. Виждате колко добре изглежда. И наистина уха е много вкусно на праз. Ето и отвътре ще ви я покажа как изглежда. Много е сочна, много е мека, много е вкусна. Правя я често, любима ми е през зимата. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео. Ще се радвам да се абонирате за канала, да оставите коментар. Чао, чао и до следващия път!